името му, лесно е. Стига, имам идея. Да чуем, що музиката й помага да не мисли за Леон, тогава да пеем. Не, Фран. Хайде, Камила, на пианото, бързо. Фран, късно е, не трябва. Хайде, ти започваш, давай. Fantasía, Ало, до кога ще хляскате? Това не ви е караоке, това е дом и аз искам да спя. Ясно ли е? Абе, Людмила! Камила! Фантазия. Това, че беше бързо. Вижте ми чашата. Ходих на 3D. Бродвей. Този на Людмила. Леон. Тази не я знам. Добре, ще трябва да проверя някои кадри, но мисля, че е добре. Фантазия, jedna Спри. Лошо. Как така лошо? Лошо. Какво има? Лошо е, Олга е права, пак нямаше синхрон. Не, тази къща само ти предизвикваш асинхрон. Но той се включи точно на време. Не, много добре знаете, че не е така, Олга. Извинете, кой сте вие, за да казвате на Олга какво знае и какво не знае? Вижте, ако обичате. Един момент искам да ви направя предложение. Внезапно. Вие правите запис, нали? Струва ми се, че трябва да обърнете внимание на външния си вид. Извинете, вие какво търсите тук? Какво правите тук, Джейд? Как влязохте? Рамайо, до кога все същи въпрос? Как може да влезе Рамайо с ключ? Тя има връзка с ключове, има стотици връзки, Рамайо. Виждаш ли, ние сме свързани. Олга, трябва да бъдеш моя отбор. Малко ще става. Добре. Готино е, нали? Добре. Хора, да направим няколко вашни снимки, да запишем нещо, да миксираме и да предаваме. Но преди това трябва да отидем в студиото. Да. Добре, но не разчитайте на мен. Не знам дори как се довлякох за репетицията. Няма да стигна до студиото. Какво ти е, добре ли си? Точно ти ли ме питаш? Чувствам се като теб. Не, завярване, че така ни излагате. Какво? Андрес, да вървим към студиото, а? Да, мисля, че... Не, момчета, няма да дойде. Като дадат Виолета, да знаете, че ще спра видеоклипа. Да не стане много дълг, че един път ми беше много дълъг и... Не можа да го... Франческа излага мен. Стига, Андрес. Моментът не е подходящ да обсъждаме тези неща. Май corazón Казах, не se можах да повярвам. Да ми кажете, вие от кога знаете? Ами... От известно временце ние с Бродвей знаем, но... И защо не ми казахте? Опитахме се да те държим настрани от Рокси на няколко пъти. Аха, само че не ми казахте, че Виолета е Рокси. Леон, мислехме, че е по-добре тя да ти каже, разбираш ли? Аз си мислих, че сте ми приятели. Ние сме ти приятели, Леон, Но истинският приятел казва истината, а вие не го направите. Леон, почакай. Момчета, защо не ми казахте, че Леон не знае за Фауста? Я да вървим в студиото, че стана късно. Да вървим, хайде. Това всичко блеска. Наближава, а още не сме направили проба на дрехите. На дрехите ли? Няма да дойда с теб нито на проба, нито при шибачка за твоята рокля. Защо?
Ти си ми шафърка, Олги. Аз шафърка? Да, аз не съм ти шафърка. Не съм ти приятелка. Наби си го в главата. Може ли друг път да се карате? Трябва да свършим записа, а аз ще вървя в студиото, защото имам часове. Никъде няма да ходите. Как така няма? Господа, може ли да продължим записа? Трябва да приключим с видеото на бандата. Хайде. Ама вие банда ли имате? Не, той няма нищо, ние имаме банда. Какво ние ли? И аз ли имам банда? Не мога да повярвам. Знаете, сега разбирам. Тъй като ще се омъжвам за милионер, направо изгубих представа за милиони неща, които имам. Дадох ли ти покана? Не, Добре, ще ти дам една. Не е написана, защото нямам представа как се казваш. аз съм Бето. Бетито. Не я гледай. Бетита? На сватбата. Ние никъде няма да ходим. Може ли да продължим записа, моля? Не можем да продължим с записа. Защо? Заради вас, по ваша вина, Рамайо. По моя вина, лично пространство. Почакай. Момент. Хрумна ми блестяща идея, Бетито. Бетито! Казва се Бето! Знаеш ли нещо за Анджи? Знам само, че снощи до късно говориха с баща ми и с Рамайо, за да търсят решение. Дано да намерят. Студиото не може да затвори. Ето ни нас. Да, извинете, закъсняхме. Някакви новини.